буквално ми е по средата между веждите. Ще става малката булка. Лескам, ще получа инфаркт. Майната ти! Какво бе? Паяк ми скочи, бе, пич. Забравих, че има паяци. Охо, помощ. GG. Няма! Бе, бе? Няма, е добре сега, къде да се скрия в дна? Идва чудовище и аз нямам гардероб. По-добре да е по-трудното, отколкото паяците. Две чудовище едновременно. Е, сега умрях! Е, брат, аз трябваше да изляза, нямаше как, това е невъзможно! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Doors, където аз и монстъра ще се опитаме да направим Hell Challenge. Като за да изпълним успешно това предизвикателство, трябва да минем играта с 150% модифайери, които я правят адски трудна. Дали ще успеем да се справим, предстои да видите. А вие, ако желаете още подобни видеа на Doors, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Да ви напомня, че и тази вечер в този канал съм наживо към 18-19 часа и ще играя мобилни игри с вас. Като те ще бъдат Brawl Stars и Stumble Guys. Така че ще ви очаквам. А сега ви оставям с вирото и ви пожелавам приятно гледане. Монстъре, за да направим Hell мода, трябва да добавим модифайери на стойност 150%+. Добавяме всички чудовища от The Rooms. Слагаме бодли по пода. Бе, изненадай ме просто. Аз няма да те слушам. Като почнем и като ме убият веднага, ще разбера какво си направил. Така, купуваме фенерче, локпик и започваме. Къде си, бе? Здравей, господин генерале. Така, какво имаме тук? Да, да се надяваме, че няма да има пак в гардероба. Така, взимай пари, каквото има, че спауновете са доста ограничени. 20 модифайери сме включили. Отварям, ти давай. Така. Аз между другото имам пикчета. Брат, ще го усещам така, как ми стресна. Майка ти! Това ме се стари с 10 години, аз ти казвам. Ето ключа на диванчето. А ти така ли не, че си стар? Живее ми се, нещо да... Си унищожавам годиките заради една тъпа игра на Doors. А, чакай! Ключ! Вземи ключа да е. Ама мръдни! Мале, как ми се... Добре, спрях на време ти. Що не? Аз накрая ще фалирам от толкова инвестиране в тази игра. С $1000 съм. Аз си стотинка не давам. Да, знам. Ти колко имаш? 2000 и нещо. Охо, ти от Арум със сигурно си ги нафармил. Да. По принцип, ако излезем живи от тук, ще съберем много пари. Няма да излезем живи, така че дори не го мисли. А, не. Като има перо и звънец. Добре. Така, айде идвай, че отворих първата врата. Мале, нещо чувам зад нас. Няма какво да е. При, what the fuck? Внимавай, че има трън. А, то, защото се хлъзга и... Да, добре. И стъпките не се чуват на време. Аба си ги чува, между другото май има очи за тая врата. Не, няма. Не мигна нищо, нали? Не е мигало. А, имам паяк на рамото, провери ти. А, и аз имам! Вай, бързо! Влизай! Не, бе! Влезнах спокойно. Мале, изкарам я къла. Мислих, че ще умреш. Нищо не виждам. А, ключ на земята намерих. Давай, отвари. Ох, светлина. Нека има светлина. Лутвай тука, защото е важно да съберем повече неща. Към шеста врата сме. Това също да не забравиш. Пак, щеше да ме ухапе тази гад. Между другото, най-вероятно я има и устата за парите. Ако са добавили наистина всичко. Няма я, сега щеше да се я пробила, взех доста парички. И аз, 70. Тя май не се води за чудовище, а просто като ограничение за парите. Чудовище! Чудовище! Влиза под легло! Добре, ти оцеля ли? Да, мале. То аз бях стая, да нямаше да ме убие, но... Между другото, той ни отвори вратата. Ела. А, добре, идвам. А, не я отворил, бе. What? Как? Не натам, не натам! Еми, не знам, не я отвори. Е, трябва да търсим ключа, не ми викай не натам, там не сме били. Стой, аз бях натам.
Аз нямам нищо за светене. Чудовище! Идва! Мене му би. What the fuck? Защо идват без да сме отваряли врати? Пича просто искаше да ни посети. Да, два пъти. Кво беше това, бе? Бах ти вдикъс. Най-мощната прозявка на света. Пуста ли те? Да. Добре. Айде, този път го правим. Ага, до 50-та стая. Да не се вижда нищо, браво на тебе. Мале, колко бавно ходим като... Той ми се щитва чудовище, ще да се убия, ако вече в лобито ни идва. Да, да, добре, типа е тя напрекали с глупостите. Ага, сега ще видиш като мрем на трета стая. Няма. Много. Гарантирам ти над 10-та. Оп, чакай, че ми се причуват някакви звуци. Сто! Мале! Отвори се вратата! Да, взех те не раз. А, браво. Да беше казал да го взема поне. Нали си взимаш кифене, като почваме? Не си взимам. Влез в първия! Бързо! Бързо! Вътре съм! Ти ускали? Да, добре, че бях по-напреде. Затова трябва да вървим заедно. И да отваряме вратите заедно. Щеше да е яко, ако може да видя дали има нещо върху тебе и ти върху мене. Е, по принцип, батерия, две батерии. Може да вземеш едната. Така. Ало. Абе, до коя врата стигнахме? Тук има шеста стая. А трябва да има и друга като гледам, защото това е от... И разгледай ако няма друга, значи влизаме в шест. О, има седма, да. Трябва да намерим ключа. Фак. За да видим до коя стигнахме. Да, може би някъде по земята, защото за сега не съм намерил нищо. Така. Оп! Ключ, накацал ме. Мизер. И мене ме накаца. Айто го. Ето го. Оп, аз се... Не пише кой ключ е, нали? Не бе, сам ще видя. Само трябва да направя анимацията. Брат, изтрите! Айде, бе! А, верно! Ела! Трябва да се върнем просто. И ще броим. Мале, тук е тъмно. 3 hours later. Към шеста стая сме, монстъре, давай. Добре. Чудовище, стой! Къде си? Ох, мале! Къде те ухапаха? Ами аз чувам! Няма чуване, те не се чуват. Аз ги те чувам. Винаги псъткат. Не гледай! Абсолютно винаги! Абсолютно винаги псъткат. Мале, не знам как спря, да, аз не знам ти как спря. Ти се беше засилил като... За олимпийски игри. Няма значение дали се движиш, има значение дали... О, не, има значение, давай. Ето бе, стигнахме до седма. Оп. Към осма. Бързо! Първият! Оставам ти го на тебе. Ама то ще е добре да дойде по-бързо. Поблясах. Аре бе! Едвам. Мале, ама той е човек... Много скамва. Къде си? Мале, мога да те му едвам, те виждам. Чакай, псътка ми! Къде си? Насам, напред, виждаш ли го? Така. Девета. Трън. Към десета ключ, ето го. Мале, колко ключове е... Тук има... Кацат нон-стоп тея. Да. Към 11-та. Глед, насякъде. Оба. Няма ключ, няма ключева. Стой близо не, до... Не, непрекъснато има. Учи! На себе си. Идва нещо! Е, брат, аз влязох в гардероба, за да се скрия! Мале, това червеното колко резко влезе! Да, аз заради него влязох в гардероба и умрях. Подкрепете нашата мъка с лайк и сабскрайб. Аз вече прегрях. 25-та стая, викаш, а? По принцип, ако го караме по-бързо и по-чил, ще ги минем. По-бавно или по-бързо искаш да кажа? По-бързо. Колкото повече се бавим, толкова по-трудно. Ми да, затова давай да ходим. Две. Трън. Не си заслужава да се връщаме, ако не знаем, така че... Три. А, колко бързо. Лампата. Гардероб. Взимам първия.
Аре бе! Добре, минагата. Той е много се забави обаче. Не се забави чак толкова много, така ти се струва, защото се беше концентрирал да го отчуеш. Към пета. Шеста търсим. Пета, пета, шеста, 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 шеста. Трябва ключ казвам пред нея. Пета. Давай. Малко му бърка. Пак ли бе? Аз съм отляво. Влизай. Излизай. Така. Бъди внимателен и концентриран, моля ти се. И ти малко ми дърпаш. Ето, стой. Ма те настигнах. Взех ключа. Отварям. Да, хайде. О, не. Осма трябва да търсим. А, бе такова! Аз всъщност е добре, защото ако дойде чудовище долу, той нали не идваш? Не, той додолу не идва и ще ни отвори това. Аз ще погледна тук. Отгоре имам гадинка. Няма тук такова, при тебе някъде. Да, в тяха. Тежи като дръпнеш. Айде бе, ти разби всичко брат, тук цялата изба. Е, аз ли съм сложил ръчката там? Не. Тогава ще разбия всичко. Ох, къде си бе? Ето ме. Не ти, тая гад. Идва нещо, стой, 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 стой! Леле, тоя! Не, той не идва долу. Този червени обаче идва. Тебе, тебе те уби мене, не! Моля? Той дойде до половината стая, видях как те клъвна и си тръгна, брат. Може би червения са го направили само по един човек да убива. Той не е червения, това е усмивката. А, така ли? Оле, че, ето, сега е червения. Леле, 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 леле. Чакай. То 50 чудовища се спаунаха. Сериозно ли? Човек, 3 чудовища ми дойдоха. Маймах нещо в себе си, провери. Еми нямаш. Имаш... Защо кост. Половината съм под земята. Еми погребан. Това ти седи като... А! Ох! Добре, ще се опитам да ти помогна с звуците. Осма стая. И ще оправя обаче с пазите. Невероятно. Е, не! Не! Можеш, можеш. Гардероб! Влизай! Мале! Добре, че беше шитавия. Да! Леле, не сега! Да. Много бързо влезе, излез. Защо? Имам нещо в гърло. Ох! Мале хора! Ако някой от вас успее да изпълни този чалендж направо... Не знам колко време му е отнело, често казано. Не знам, истинският ми проблем при мен не са чудовищата, а паечетата. Който е най-тъпото и ме дразни. Пич не се чуват. Нямам звук на паяците, като хората много късно издават. За палчица? Не. Чакай, паяк! Да, палеги тия хора. Добре, напред. Има стайчка. Окей, не. Аз те чакам. Най-вероятно има ключ тук. О, да. Чувам има ключи, пари. Чувам да взем някой лев. Между другото, на този мод поне могат да се фармят пари. Паяк! И не губиш пари. При мен още не са се появили паяци. Еми, радвай се, да но идват само при мене, че ти си ревлио. Не съм ревлио, аз не ги чувам. Просто умирам. Към шеста, а вземи първия. Добре, аз съм първия. Охапаме. Хуй те охапал, да те охапа, по газъра те охапа. Капак ти казвам, те като псъткат, Василе, са вече на мен. Да ти изплюя нещо върху челото, да ти изплюя. Не са ме унищожили. Айде бе, бабо. Псътка ми, с чупен крак съм. Добре, спря. Идва, идва, идва! Умря. С чупенка. Какво прави героя ти, бе? Ходя си, тръгвам си, айде чао. Напускам. Какво правиш? Виж, поне стигна до гардероба, опитваш се да влезеш. Макар и мъртъв. Аз си пак стигна до гардероба. О, не.
Но не и докато си жив. Тук какво има? Някакъв лут няма. Миля монстър. Отиваме към девета. Знаеш, бе, така даже съм по-добре, защото така само ще си гледат към и няма да се занимавам. Тихо! Влизайте. Сега търсим десета. А той е отвори. Търсиш десета, добре. Аз не видам нищо. 11-ти номер. Ето го, ще поставя нов рекорд. Знаеш кой ще ги боря просто, защото няма какво да прави без това. Добре, търся 12-та. Да, мерси, че ми каза очевидното. Хуц. Паяк! До сега само един път му хапа и то от стрес, защото идваше и друго чудовище. Айде, поне към 15 е любимото ми число, ако някой не го знае. Паяк! Батите по любимо число. Тос пък! Еф. Няма бе! 14-та стая. Ох майка, кой ми звъня? 13, влизаме към 14. Тук е много тъмничко. Нищо не чувам от тоя. Ох бе, чибан трън! Забравих, че ги има. Мечешки капан. А коя беше 14? Да, търся 15-та. Май само напред. Да, ама има и ключ. Елат! Е, тука трябва да е. Да. Ето го. Да, 25-та ще си остане мечта според мен. Оп. Сега съм към 16-та. Ако изобщо... О! На това нещо много късно гасне. Има врата, да. Той имам, аз нищо не виждам. Нямам и фенера. Всяка ти спре свеща и си джиджи. Да, знам. Абе, нещо идва ли? Не. Някой мръмжи само. Идва. Да, идва се. Добре беше усмивката. Няма проблеми. Чакай, мога да се върне. Паяк. Добре, най-вероятно усмивката е само по един път тук поне. Аз забравих до коя стая стигнах. Идва чудовище, брат. Са си на 15-та. Трябва лещо 15-та. Ха! Малеч ти върза. Той би трябвало да отвори вратата сега. Аз ще разбереш. Моля ти се. О, не, нещо идва. Чувам нещо. Не. О, не, чудовище. Мъртъв си, джиджи, някъде. Не виждам! Имаш и паяк! Бягай към негото. За тебе. Давай. О! Пате, господ сейф. Близко беше. Буквално беше вече в стаята ти, като ти влезе в леглото. Господ сейф направих току-що. Нямам повече, обаче... А, имам. Камериерка. Няма друга. Само една отверка. Човек, не намирам ключа! Нямаш ли шперц? Нямам, нещо излезе. О, идва чудовище. Къде е леглото? Пак е тази усмивка. Не усмивката, това бързото, червеното. А, те имат горе-долу една подпущение, докато се задържи, айде. Еми няма човек! Да, еми трудна работата. Добре, наистина очаквах това нещо да бъде по-лесно. За тези 20 минути вие видяхте около 2 часа опити и това бяха най-добрите. Но следващият път ще го хвана и ще го измъча повече монстъра. Защото той момчето направо му стана лошо. Надявам се епизодът да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, искате още от нашите мъчения, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!